Добър ден! Намирам се в Германия. Днеска е четвърти ден, както посетих болницата на Бундесвер Кранкенхаус. Отидах да ми помогнат за едно увреждане, за първото увреждане от първата лекарка. Не знам от Северна Африка или къде точно, Южна Азия ли беше. Нанесе много тежки увреждания, както казах преди предния клип. В ушно-челюстната част, нерв ли е засегнато, мускул, нямам идея. Толкова на уши, нос, гърло хорях, като чуя, че е лекарско увреждане, веднага ме казаха, при невроложка ходя. Тя пак си прави експерименти с мене, питам от каква държава съм. Тя напред ме пита какви се казва, какви ми са оплакванията и какви болки и така нататък. И най-важното ме пита от каква държава съм. Това е много интересно беше, защо ме пита от каква държава съм. Няма да знае дали може да се прави спокойно с мен експерименти. Понеже ако съм беженец, там вече се води за расизъм. Пак така от България не може да се правят експерименти, няма кой да застъпи за нас. И посетих, исках да по някакъв начин да им помогнат. Търся спасение, нали? Четвърти месец и нагоре не съм на работа, зле съм. Реших да посетя Бундесвер Кранкенхауса. Така мисля, че има специалисти. Понеделник, 29 юли, посетих болницата, домашната лекарка преди това им даде направление. Отидах още на рецепцията. Една така озлобено момиченци, не знам точно каква националност е, европейния вид. Тук няма как да кажа, той от тая националност, той от другата. Германия е мултикулти, тук нали, общество. И също и болницата персонал е такъв, от всякъде събиране. Европейни, от бившия СССР, от Южна Европа, от Източна Европа, от там Азия, от Африка и тия нататък хора събирани от всякъде. И тук родени някои други, не знам какво. Остава просто още на рецепцията. Момичето ми дава, нали, слагаме един черен такъв малък квадрат на пръста. Питам какво е това, казва. Това е за пулса, за кръвно и какво беше. И после вади един термометър било това. Питам какво е това нещо. Ушен термометър. И представяте ли си, на рецепцията, през бюро, някъде сигурно има поне 40 см широко, през бюро се надвесва и го вкарва това в ушите ми. И аз мисля, че по нормален начин ще се държи. Няма те брутално, злобно да се отнесе. И по едно време, като натиска в ушите ми странично, в страни, той трябва човек да седне на стол и внимателно се прави. Той натиска злобно и прави. Аз си изкрещявам, какво правиш? Какво е това нещо? Точно тук на рецепцията завираш това нещо. Заболяма ухото. И от понеделник до днеска имам болки в лявото ухо. И сега мисля да направя, нали, пак съм тук в болницата, да направя жалба. Трябва да знам каква е името и каква е тя, какво е, дали медицинска сестра, дали на лекар или какво е, не знам. За да знам по-нататък, ако съм ложен, ако остане дефект, трябва да водя дил. Правят ма неработоспособен още повече. От март до сега съм посетил 2 болници, още от 5 така наречени праксиси. От тия още 7 посещения, 3 увреждания. И по-нататък пак ще го разказвам какво става тук в Германия. Как съм бил увреден от първото увреждане, второто, сега съм на третото и това е. За съжаление, медицината за мен е дискриминационна медицина, гледа сега българин съм. И заради това се отнася злобно, вижда, че не говоря добре езика, има си омраза. Значи, тази омраза не само медицината и на работа. Точно заради това тръгна по лекари, заради едни албанци, цяла група, като глутници хората. Българите сме били цигани, не знам какво. Ние там значи това, аз почнах работа някъде, беше това юли миналата година и март месец озаря без да знам, ма стисна силно за врата и нещо нерв ли нарани, никога болеше много врата, беше схванат и затова тръгна по лекари. Ако не бях ходил на лекари,
Сега се поправя врата, боливам лявата част още, но обаче правя грешка, че се доверих на медицината. Получах много по-тежки увреждания от медицината. Това е умишлено уврежда това, че не е така да се каже лекарска грешка. Умишлено. И така това е, сега влизам вътре. Следващия път ще обясня какво е станало. Довиждане.